Смолян обраха офиса на Съюза на глухите. Крадецът отмъкнал 48 лева, които са събирани в продължение на месеци от хората с увреждания. Полицията вече разследва случая, образувано и досъдебно производство. От Съюза на глухите още не могат да повярват, че някой е посегнал на единствените им пари. Крадецът разбил ето тази врата и откраднал членския внос, който е бил в размер на 48 лева. Събирали сумата 6 месеца, за да подпомогнат социално слаби хора от Съюза. Много грозно, много лошо. Това за мен не е човек. Откраднатите пари са събирани от наши съюзни членове, които са социално слаби, които се отделят от залъка, за да си платят членския внос. Бинка е от хората, които буквално отделили от залъка си, за да плати годишната вноска към Съюза. Грешни пари да вземеш ти от сакат човек пари, не 5 лева да дадем за членския внос и 2 лева да дойдем, това са 7 лева за нас. Много пари. Аз ще ги възстановя от собствените пари, собствените си средства. Ще трябва ли да се лишите от нещо, за да върнете? Естествено, доста парички давам за лекарства. Значи аз съм пенсионерка по болест от дълги години. Нямат страх, може би, от Господа. То, което има страх, няма да дойде да посегне на такива пари. За новините на Нова от Смолян, Анелия Веселинова.